Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа рецептата за моята любима домашна маска за коса. Нека да започваме. В купичка ще сложа 3 жълтъка. Важно е да са само жълтъците. Аз използвам 3, тъй като моята коса е доста дълга. Ако косата ви е по-къса, може да намалите броя на жълтъците. Важно е да са само жълтъците, защото ако има белтък, при измиване той ще залепне за косата и няма да може да се измие и почистването след това ще бъде много трудно. След което добавям 2 стопени лъжици зехтин, супена лъжица или 2 лимонов сок. Лимоновия сок, както всички знаем, е богат на витамин С, а витамин С поддържа здравината и блясъка на косата. Добавям една ампула витамин Б комплекс. Витамините от група Б стимулират растежа на косата, подпомагат кръвообращението на скалпа, поддържат здравината на косата, предотвратяват побеля, след което ще добавя около 20 грама рициново масло. Рициновото масло има безброй много приложения. То помага лекуването на акне. Ако имате акнетична кожа, почистете вечерта много добре кожата с топла вода, за да се отворят порите. След което с тампонче нанесете няколко капки от рициновото масло по лицето си и оставете така да престои за през нощта, а сутринта отмийте. Рициновото масло също така подпомага укрепването и растежа на миглите. Хитър трик за това да направим миглите си да изглеждат по-добре, по-гъсти е вечерно време с клечка за уши, напоена в рициново масло, да намазваме внимателно миглите и зоната близо до миглите, като по този начин ще стимулираме тяхния растеж. Рициновото масло също така при масажиране подпомага лекуването и на целулита. Сега смесваме всички съставки много добре. Аз използвам ето такава чечица за боядисване за смесването и съответно за нанасянето след това и разпределянето на маската в косата. Нанасям маската в корените много добре и ако остане съответно някакво количество от нея, я нанасям по дължините. Тази маска си я правя веднъж в седмицата, като след като я нанеса, завивам косата с найлонова торбичка, кърпа за баня и отгоре хавлия на кърпа, за да може по този начин да се затопли косата и да се стимулира кръвообращението и по-доброто навлизане на съставките в косама на косата. Няма конкретно време за това колко да престоите с маската. Понякога, ако няма време, стои около половин час, друг път съм стояла и по 4-5 часа и това не навредява в никакъв случай на косата ми. Всичко зависи от това колко време вие имате, за да отделите за тази маска. Трябва да разбъркаме много добре, за да се получи хомогенна смес. Забравих да спомена, че жълтъците, които използваме, трябва да са на стана температура, т.е. желателно е преди да почнем да си правим тази маска, да извадим яйцата от хладилника и да ги оставим за около половин-1 час на стана температура, за да се темперират, тъй като ако яйцата са студени, самата маска ще се охлади и няма да има такъв добър ефект за скалпа ни и съответно за косата. Ето консистенцията, която трябва да получите за маската. След като нанеса маската, нанасям от това арганово олио на Алверде само в краищата на косата. Обикновено използвам биоарганово олио, което си поръчам от един сайт за биопродукти и натурална козметика, но тъй като в момента го имам налично, то е изключително икономично, както ви споменах в видеото с моята грижа за косата, искам да го изхъбя, за това ще нанеса от него. Друга маска, която обичам да си правя, се състои само от 2 съставки. Я правя 2 пъти в месеца. Те са арган и зехтин. Затоплям 2 масла леко на водна баня и нанасям маслата в корените по дължината на косата. Ако имате сухи краища, нанесете и в краищата. Сложете шапка за баня и хавлия на кърпа, като аз преспивам така.
И за да има по-добър ефект тази маска, я нанасям на чиста коса. Например, ако днес сте си измили косата, може да направите вечерта тази маска и на следващия ден да отмиете. Косата не става мазна, просто се подхранва и се стимулира нейния растеж. Това беше от мен. Надявам се да съм ви била полезна. Ще се видим в следващото видео.